Винаги съм мислил, че думите ще ти вземат бизнеса, ще те притискат, ако правиш нещо за страната. Са били теория на конспирациите. Винаги така съм мислил. Докато не стигна до вас самия. И поради тази причина аз не съм се борил срещу това нещо, защото не съм вярвал, че го има. Винаги съм мислил, че дайното нещо съществува някъде в фантазиите на хора, които не са успели поради други причини. И единственото нещо, което ме убеди в противното, е собствения ми опит. Защото в годините вие забелязвате, че аз все още не съм депутат, не съм на някакъв пост, който да е в държавното управление, аз нямам имунитет, аз не съм напуснал страната, аз нямам някакви активи извън страната, за да мисля живот извън България. Аз съм само в България и само в сферата, която съм казал, искам да помагам, предприемачеството, с което аз допринасям за изкарването на средства вътре в България и развиване на икономиката на моята страна. Обаче това, което се случи, вече той преломният момент дойде след спечелването на местните избори. Когато те се изплашиха. Явно тогава тези хора са се активирали и тук казвам отговорно, че тримата големи, Прокопиев, Бойко Борисов и Делян Пеевски, заедно са организирали срещу мен една чистка, защото изведнъж някъде се е появил местен играч, който се противопоставя на тяхните планове за зелената сделка. Но аз не съм се противопоставил на тези хора от типа, това е важно и зрителите да го знаят, не съм взел една обществена поръчка, не съм взел една държавна поръчка. Не съм се възползвал от тяхните средства. Да кажем така, в България всички държавни евросредства са на тези тримата човека. Всички потоци пари, от които държавата абонира хората, са тяхни средства. Всички парични потоци от тук нататък... Правителството, дали бихте си дали някой човек? В правителството? Да. Ако е експертно. Не, да ви кажа, в това правителство ние можем отстрани с нещо, ако ни помолят да подскажем, но вътре да влезем в правителството, това означава, че съгласяваме с тези модели на работа, които са до момента. Тоест не. Аз ви казвам, в момента тези модели на работа са катастрофални. Не може аз да бъда преследван по такъв начин. Това е разрушаване на бизнес. Както КТБ беше фалирана, по същия начин в момента се работи с мен. Един бизнес се нуждае от добро име и спокойствие.